Може ли да се представите? Здравейте, аз се казвам Цветомир Цонев и съм един от организаторите на конкурса "Билките оживяват чрез децата". И в момента правим шапка, която ще бъде поставена в 11 видеа, които ще бъдат споделени в нашата Facebook страничка в помощ на вас. Аз казвам Дорохета Тракисткица, пратни ми е. Здравейте и от мен, аз съм Галена Върбева, автор на приказката "Баба Мравка и лечебните билки" и съм преподавател от град Шумен. Кои правила трябва да следват и къде могат да ги изтеглят детските градини? Най-важното нещо за правилата е, че те ще бъдат публикувани в нашата Facebook страничка "Билките оживяват чрез децата" и оттам всички детски градини ще могат да си ги изтеглят и да се запознаят с тях. Как ще бъде разделена приказката и по коя сцена ще трябва да рисуват децата? Приказката ще бъде разпределена на 10 основни сцени, плюс една допълнителна, тъй като трябва да илюстрираме и задната корица на нашата книжка. Къде участниците ще могат да получат текста и как ще бъдат разпределени сцените? Участниците, които искат да участват, ще видят тези сцени в нашата Facebook страничка. Ние ще направим прочит на приказката в отделни видеа. Как могат детските градини да бъдат полезни за този проект? Детските градини, най-важното нещо, което за този проект е да искат да участват в този проект и другото, което е много важно, те да харесат нашата Facebook страничка, да я споделят в тяхните страници, за да могат да приканят родителите на детската градина да харесат нашата страница и така да участват в самия конкурс, като харесват публикациите, които те са направили. И последният късметлия, който ще отговаря сериозно за корицата, задната част на корицата на нашата книжка. Ето каква е предната и отзад ще трябва да бъде нарисувана и сега Галя ще ви разкаже как си я представя тя. И я изтегли, кое са падна татя? Добре, ти ли ще го четеш или аз? Ами ще го отворя само. Добре, оп, дай. Да, аз го отворя. Добре, ето готово. Охо, Велико Търново, Русе и Силистра област е за тях. Последната част, нали, корицата, която е много важна. А сега да ви кажа, скъпи родители и деца, корицата, задната, бихме искали, трябва да бъде на зелен фон, тъй като нашата приказка се случва в гората, а това е естественото местообитание на билките. И разбира се, трябва да представи как децата разбират връзката между човека и природата. Това е най-важното. Така че всичкото го оставяме на вашето въображение. Благодарим ви много за отделеното време, за вниманието и очакваме вашите рисунки изпратени на имейл адреса, който сме посочили в общите условия.